което направи впечатление е, че треньорите и организаторите направиха така една неформална атмосфера, в която може да се отпуснем и наистина. Благодаря ви за възможността, която ми дадахте да науча малко повече за community organization и за вашия опит в щатите. Вярвам, че това нещо ще бъде изключително полезно за бъдеще и още от другия месец смятам да опитам да приложа модела ви на локално ниво и да видим какво ще стане. Благодаря ви! Проектът е една прекрасна комбинация от неформално образование в една неформална обстановка на формални теми, които бяха възпроизведени и ние успяхме все пак да ги поемем и да ги анализираме до такава степен, че все пак да ги запомним тези важни неща, за което много се радвам, че успях да участвам в този проект. Нещата, които ми харесаха относно проекта, беше първо, че бяха избрани доста добра локация, т.е. бяхме сред природата, който доста ми хареса. Второ, че учителите бяха доста приятни хора, които доставяха информацията в един весен и разбираем начин за нас. Трето, което ми хареса, бяха избраните участници, които бяха хора, с които можеш да коментираш и да научиш много от тях. И смятам, че информацията, която получих, е доста полезна специално за мен. Наистина накара този проект да се замисля как да бъда полезен, защото ми даде идеи как да го направя. В такава среда кара хората да мислят нещо, което едва ли би се случило в нормалната среда. Кара ги да мислят иновативни идеи, да генерират нова информация и да учат много неща. Общо взето, няма се да и това е много интересно. Също начин много неща, правим с мен. Мисля, че това е много добре за мен и за хората, участващи в проекта.